Здравейте, скъпи приятели, аз съм Murdercore. Аз съм Нюк, а ние сме Ogrecast. И в това видео ще видим ревю на мишката V900 от геймърската дивизия на RAPU V-Pro. Предната част на опаковката на V900 е доста стилно изчистена, виждаме самата мишка и като цяло нищо повече. В задната част имаме малко повече за спецификациите, разбира се, вградената памет, процесора на мишката, лазерният сензор и подсветката, която идва на самата мишка. В предната част отново имаме прозорче, което мога да отворим и да погледнем към V900. Така, нека погледнем какво се съдържа и в самата опаковка. Как се отваря. Има лепенки. Изваждаме внимателно. И разбира се, ето я самата мишка, нейното кабелче. Отново виждаме озлатено USB. Кабел с оплетка и захващаща лепенка, с която да регулираме дължината на нашия кабел. Мишката ще я погледнем след малко. Да видим какво имаме в тази кутийка, която са сложили от RAPU. Така. Кръщаме, вадим и това, което намираме е Quick Start Guide, който не е никак тъничък, между другото, както може да видите, 16 страници, доста солидни описания и няма как да минем без софтуера на нашата мишка. V900 е флагмана на гейминг подразделението на RAPU. С този модел V-Pro целят да задоволят нуждите и на най-претенциозните геймери. Мишката притежава семпъл, но артистично изваян дизайн. Извивките й дават не само възможност за добър захват, но и допринасят за цялостното впечатление за висока класа, което излъчва мишката. Формата й е много удобна и осигурява комфорт по време на дългите гейминг сесии. Горната част на мишката е покрита с приятно грапава повърхност, която предоставя много добро сцепление с дланта. Скролът е гумиран, мек и лесен за употреба. Да, няма нужда да седнеш върху него, за да го активираш. А страничните програмируеми макробутони са разположени на удобно място от лявата страна на мишката. Възможността за избор на комбинирана подсветка измежду 16 милиона цвята дава възможност за изключително детайлно персонализиране, на което ще се спрем по-подробно в софтуерната част на видеото. Алуминиевата лента, минаваща през средата на V900, е разделена на две от елегантно прикрития DPI бутон, оборудван и със светлинен индикатор, отразяващ текущия DPI. От долната част на мишката се виждат 4 тефлонови крачета, осигуряващи безпроблемното движение на това своеобразно гейминг оръдие на удоволствието. В средата се вижда бутона за смяна на режим, също окомплектован с индикаторен светодиод, както и лазерния сензор, с който само V900 може да се похвали от гейминг подразделението на RAPU към днешна дата. Нека сега погледнем и софтуерът на V900. Първият му тап, озаглавен бутън, можем да сменяме функцията на всяко едно от копчетата, като това става доста лесно и елементарно. Избираме кой бутон искаме да променяме, посочваме функцията, която той извършва в момента, натискаме, при което излиза менюто с изключително много функции и възможности за промяна на това, което извършва нашето копче, избираме това, което искаме и готово. При V900 отново имаме възможността за различни профили, като всеки от тях може да бъде тригърван чрез различна програма, избрана от нас напълно автоматично, само при стартиране на дадената апликация. Тези профили са 5 във всеки един от трите режима на работа, които режими можем да сменяме бързо и лесно посредством бутона от долната страна на мишката. Това на практика ни дава възможност да имаме 15 напълно независими профила, свързани към 15 напълно различни програми. Следващия етап, на който ще обърнем внимание, се нарича контрол. Там имаме възможност да променяме DPI сетингите за всяко едно от 4 нива, които можем да сменяме бързо посредством DPI бутона в горната част на мишката. Интересното е, че имаме възможност да зададем индивидуална промяна на DPI нивата по Z и Y оста,
Това е нещо, което няма да дойде в употреба на всеки един от геймерите, но определено има хора, които с радост ще се възползват от тази функция на V900. Другото нещо, което можем да променяме в Control Tab е именно Polling Rate, като там имаме стандартните вече 125 Hz, 250 Hz, 500 и 1000 Hz. Това, което обаче не виждаме всеки ден в софтуерна мишка е Laser Distance Control. Това е именно контролът, който ни дава възможност да изберем на каква дистанция лазерният сензор да спре да отчита, след като сме повдигнали мишката от повърхността, на която я използваме. Както стана дума по-рано в видеото, на кутията е дадено, че имаме избор между 1 и 5 мм. В софтуерът обаче скалата е от 0 до 30. Въпреки многобройните опити обаче не успяхме да разгадаем какво точно трябва да означава тази скала от 0 до 30 и как точно функционира тя, защото разликата между 0 и 30 е почти никаква. В Tab Light обаче става интересно, защото това е мястото, на което можем да избираме по какъв начин да свети нашата мишка. Можем да направим нашият избор между предварително зададените цветове или да създадем наш чрез Custom Color прозорец в дясната част на софтуера. След като вече сме избрали цвета, който ни харесва най-много, можем да изберем и начинът, по който да свети мишката. Първата опция, разбира се, да изключим светлините, което едва ли някой ще използва. Втората опция е просто да включим нашето осветление в цвета, който сме избрали. Третата опция, разбира се, вече е задължителният дишащ режим. Четвъртият ни избор е APM Breathing мода. Определено най-интересният режим, който са предоставили от VPro. При него всяко натискане на копче от нашата мишка ще кара подсветката да свети на всички цветове на дъгата. В последният макротап ще имаме шанс, разбира се, да записваме нашите макроси. Това става доста просто и елементарно, като разбира се имаме възможността да добавяме дилей на всяко едно от действията, които сме задали по време на нашето макро. След като макрото е готово, можем да отидем в първият Tab Button, където да го асоциираме към някои от бутоните на нашата мишка. В заключение, V900 наистина не ни разочарова. С безграничните си или почти безграничните си възможности за персонализация, тя дава възможност на играча да настрои мишката според всяко свое желание. От техническа гледна точка лазерният сензор с 8200 DPI я поставя наравно с конкурентните продукти от висок клас на пазара, а допълнителните програмируеми бутони и подсветката с 16 милиона цвята я поставят една крачка пред конкуренцията. Ако ревюто ви е харесало, мишката ви е зарибила, може да си я закупите от сайта на gplay.bg. За нас беше удоволствие. Ние бяхме Огрекаст!